Здравейте хора, днес ще ви покажа как да сложите хузуни. Така за начало влизате в Google Chrome или Internet Explorer. Така, сайта ще го пиша отдолу в описанието на клипа. И така, влизаме и натискаме това. Като се дръпне, само изчакайте да се дръпне. И така ще ви покажа как да го настроите, как да си пускате килаура и такива. Ще ви покажа как се работи с него. И те подобни. И то има килаура, антикнолбак. Килаурата представлява, оставяш си го, то само се бие, а ти даже не мърдаш мишката. Пример вечер, като не искаш те да майка ви да ви чува и баща ви и е късно вечер. И си включвате само килаурата. Така, отваряте в изтеглени файлове, натискате тук, показване в папката, натискате и изрязвате папката. Така можете да затворите сайта. Влизате в тук, пишете процент app data процент. Влизате в тази папка roaming Minecraft и давате надолу versions. Натискате и в папката поставяте хузунито. Само изчакайте да се постави. Ето папката. Затваряте папката, пускате Майнкрафта. И тук си го настройвате. Реал се хузуни. Натискате. Ето. Профил какъвто искате. Натискате Play. Така, само да ми заради Майнкрафта. След като ви зареди, виждате, натискате на Options. Понеже аз съм на български, даже няма нужда да натискате Options, то не е важно. Ей тук, това е за Signal Player, а това е Multiplayer. Така зарежда ми. Само да вляза в един сервер, който не лаги. Ето той, само да си напиша паса и се връщам. Така, тук съм. Ето виждате. Натискате големия бутон Shift. Ето излизат Antic-Nullback. Това са Music, Wow Points, Hub, World, PvP Modes, Movement, Values. Тук си ги настройвате. Ако искате килаурата да е бърза, ето настройвате си на 15. Това всичко аз съм си го настроил да е бързо. Тук се добавям Friends в хузунито. Render, Players. А това килаурата е всъщност и това. Ето показвам. Отивам към някой човек. Пример ето този.
И не натискам нищо, то само би. Ето, забележете сега. Спирам килаурата и то спирам. Друго какво да ви покажа, X-Ray. Като натиснете българското и кратко, то се вижда през него. Ето. Не е като истинския X-Ray. Това се вижда нещо, един вид като стени. Виждаш през тях. И отдолу ти показва какво има. Ето. Вижте къде има сияен камък. И неща. Друго какво да ви покажа. Това е мигащ, да ви е светло, тъмно, то се пуска и спира от C. Дори да не сте го пуснали, то работи. Друго. Това са за сега най-важните неща. Ако имате някакви въпроси, питайте. Да ви покажа едно. FreeCam. Натискам го. И нали мога да летя. Ето ме мене. Мога да чупя на спална. Или защитени места. И като си изключа FreeCam, то е най-вече за Skywars и такива. Ето вижте, това е шупено. Ама други хора не го виждат. Само вие. Малко е бъгнатото и е хубаво. Друго какво да ви покажа. Нукер. Натискам върху предмета и ето, ако сте например на оцеляване, няма значение къде сте, натискате на предмета, аз ще ползвам стъкло, и то само се щупва. Даже да се мърдате къде, то го щупва автоматично, само показвате. Без да натискате. И друго няма. Това е. Ако имате някакви въпроси, питайте, сабскрайбвайте се и лайквайте. Довиждане.